Четвърти последен рунд. Дръпни лявата десна. Среща го хвоба. Не му дай топ да върна преда. Горе, стига долу. Дай горе ляво косе. Да, бе, горе ляво косе. Влиза, бе, мерджи. Ляво косе, дясно косе. Оба! Добре, добре. Ти, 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 ти. Дай ляво косе, бе. Атака, бе. Мерджи, една минутка остава. Една минутка. Една минутка, натискай го. Натискай го. Прави сестри! Не му дай тъпа, засреща го винаги. Той ще си какво да прави, като го атакуваш. Удрай, бе. Той не знае какво да прави. Удрай го. Да, да, да. Ляо кушар, бе. Засрещи го. А, така, бе. Учелото, бе. Засреща го. Ляо, дяс куша, бе. 40 секунди остават, Мерджи. Рик! Айде, стоп! Рик! Айде, ти, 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 ти. Аре, Мерджи, 3 секунди, бе. Крушета в главата. Дай, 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 бе! Нека е стоп царята, бе! Дай, съм горе, бе! 10 секунди, 10 секунди, дай, работи! Натискай го! 5 секунди! Мерджи, дай ти ляв десен! Да, да, натисни го, ляв десен! Браво!